Здрасти, хора, аз съм Симон Йорданов и ще ви кажа по-точно ще ви се реванширам, да съм по-точен, защото отдавна не бях качвал, просто училището ми пречеше, ще има нов човек в канала и да, и може би ще направя пародия и ай гледайте. Какъв прекрасен ден. Няма монтаж, всичко е предпочитано. Дай котката и портмонието е! Помощ! Искат да вземат моето коти! Помощ! Някой вика си гал! Защо съм супергерой? Госпожо, ето ма на вашата помощ! О, ето ва! Подръжте котката ми за малко! Ама той ми открадна котенцето! Сега и аз няма да ям котка. Здравейте, аз съм Симон Йорданов и ще ви покажа, поне ще ви се реванширам как се поливам с студена вода. Маркуч. Хора, това е само за вас. Малко е.